Играли. Ето разцелели, ръцете, главата си, приятели. Нажижила. Ето така. Завалели. Първите пръстове и после да мисли и да правят къскички Няма спокойно. на главите си и на Чакала ги мисли много, да правят много, много. колитки. Къщички. Малко и си чакала много. Така, Кой ще ме будне да спра? Много. Така, благодаря, много работа. Умували. Така, благодаря. Ала никой не искал да слуша. други, И всяко се знаела. който Най-мързи. Трето, като се прави слама на колета. Ще видите, че до. Тогава сте Готов. Да крижно е. няма. Така, идената къщата. Така, тук Марте. Времето Скъснява. не скъснява, минава. Думът на мното пресен се разцялва. Лека. Тухо. Бразвете се пресете често го. Още няма и тонката. Похождали. Гледали и се присмивали. Да не би да се казваш. Тодолюбчо. Тодолюбчко. Опоритото пресен се държало. И тя. Първо ще довърша, а после може и да. Сега ви е весело, но се знае, че най-добре се смее онзи, който и бедата не седи. Открива очи, следи в околността. Нашил се брат. И покрили се по къщичките. Вълкът вторачил се си репо сламената и мързеливото проценти. Ригите му потекли от гласа. ей, праща. И аз не съм малко да ти кажа нещо. Идвали. Цяло. Тук съм си добре. Жалуй се. Така ли? Аз си ето. Тогава аз ще ти извадиш микрофон в главния. Поел дълбоко дъх. Надул се като балони. И пиу! Всичка сила срещу. Станвал се да колитка, заливам се. И сламата. Замаяното всеки си вълкът дължи. Не забелязва как пресенцето се измъкнало от купата и се затичало към дървената къщичка на... Твоето брат. Той, къде отиваш? Връщай се да ма да развикал с усилителния вълк. А пресенцето вече... Купала вътичка. Братчето му се го престрещно, но за тебешно като ли. Точно така. Сега, понеже малко ми се представи се ми вървижат и стъната къща. Да! Ох, ела да подпираме заедно вратата, може да се... Проси. А от държавите си негри тънички, вълка чува и чува, когато гласа. Вече му в гласа звучи. Ами се става площадка на... Сървява. Още задумка от моето кафе, а викаш паричка, ура. И вълкът отново си поел да си издуха от дървената къщичка като кафан. Ето и тук комина също. Комина няма комина. Ето тук има документи. Има ли пушек от комината? Има пушек от опашката на вълка. Защото ако няма от комина, значи кръв пък. От опашката не трябва да опари. Вълка. На вълчано. Опашката. Опашката.
След тази страшна случка, двете мърдоливи брати ще разбрали, когда глава грешката си и се хванали. На работа. Не е минало много време и на полянката изникнали. Още Викам. И така започна един ден първо историята на ЖК Люлин. пахнат зърно от хръстала. Още далеч съзрял трите коминчета и то с час се сетил за изгорената си. Опа. Плюти на късите и никога повече не се вестил Тази. край.